Проектът оценка и самооценка на центровете, предоставящи услуги за деца и техните семейства като средство за изграждане на капацитет, се изпълнява от Сдружение Еквилибриум Русе в партньорство с Клуб Отворено общество Русе. По него се разработва ръководство, чието автор е Дейвид Бисет. Базирано е на направени посещения и работа на терен в центровете за обществена подкрепа в Русе, Велико Търново, Монтана и Панагюрище. Това, което установиха нашите срещи и разговори с колеги, които работят в центровете за обществена подкрепа в България, е, че те не са удовлетворени от начина, по който се осъществява външната оценка и мониторинга на социалните услуги. Било то от държавни структури или от колеги, защото липсва фокус върху постиженията и силните страни. Това е така заради правителствените минимални стандарти, по които преминава самото оценяване, а методите са много тромави и с доста индикатори. Дейвид Бисет коментира, че оценяването на социалните услуги трябва да бъде съобразено с различните условия, при които работят центровете, като сложността на отделните им случаи не трябва да се подценява. Резултатите от реализацията на проекта заедно с ръководството ще бъдат представени на държавните институции и доставчиците на социални услуги през месец април 2015 година.